I da. Ti moj da si Harry Potter, Master of Hermione. Eee, čekaj, ko? Ne, ti si na Garmajani. Na Garmajani. Е, бати, бе, ние в игра, ние в момента говорим повече хора, отколкото на ме гледат, бе. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Телефонен телевизор. Телефонен телевизор и вилботове. Е, сега прави един вилботове, дес човек и ги. Евгени! Да? Погледни ма така. Къде си? Да. И като я, фана я, прави така. Поправите, люди ли се? Умай ламоу. Шиндеру. НОНИ! НОНИ! Ето е място. WTF! Убиш това е! Дръпни го е! Дръпни го е! Ето е така! Ашко зубе! Убиш това! Четири флаша наведнъж! Абе, ви реални ли сте? Чай! Чакай, бе, как? Абе, ви реални ли сте? Те ме прецакаха! Са появи то, бе! Ко правите, бе? Бекерим Дигоран! Аз умирам, бе! Бекерим Дигоран, бе! Бягай! Бей са. Ба, дръпни мастера в тру... Тома як искали на пълме едно в едно. Няко... Ще ме удари. Ти за си убане! Няма. Знаех си чулуша на лопки, бе, маняци. Чулуша на ги прави и сам. Оу, бейби, е трипл! Няма проблеми. Чулуша на е 7-0. Ясулото ни е 4-0. Аз сам ги правя. Даже ако искаш, може да си отиваш да хапнеш, аз тук съм. О, май лаво, Шиндеро, нямаме. Идвам. Никъде не идваш, аз бягам. В бъдеще, сина, това внука ви идва и ви показва тесте карти. Абе, дяло, кой е това? Седни, синко. Добре, да ти разкажа една много велика история. Седни малко едно такова, имам на тя. Майко! Хайде! Майко! Дръж. What the fuck was that? Убиш това! Ти флаша! Как оцеляваш, бе? Не бати флаша. Трябва, братко, да фаним. Знаеш какво чупа му да един. Чеки сега коста. Цак. Айде, той тост мая глича, некъде съм. Кога да играеш, човек? Ооо, това е тая, човек. Ти я знам. Защо го прави толкова димич? Май не сте най-опи, Алици. Квадра! Пента! Няма пента! Ни, давай! Паляк, ай болеца! Не, сега няма, давайте. Вие реални ли сте, бе? Вие реални ли сте, бе? Тя на кула, чове. Вие сте реални, бе! Какво правиш, че опиха, бе? Ти реални, мани, Алици. Пух! Това ако не е късмет. Три полоски, три по три полоски. Хамбас тусовки, адидас кроссовки.